Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес ще ви обясна как да играете с мен GTA. Така, клипа няма да бъде кой знае колко дълъг, но искам да ви обясня какво точно се случи, какво трябва да направите, за да играете с мен и така. Ще ви го обясня кратко и точно, надявам се да няма не разбрали. Така, направих ново крю. Да, знам, сега всички ще напуснат от старото, но не. Хора, не напускайте от старото, много ви се моля, послушайте ме поне веднъж. Защото всички хора, които са от старото ми крю, ще могат да играят с мен. Направих новото, понеже в старото има много хора, които изобщо нямат играта, които са на PlayStation или на Xbox, където аз вече съвсем не играя, не съм играл от лятото на PlayStation, така че рано вече няма смисъл да приемам хора, които са на PlayStation. И както казах, има много хора, които изобщо даже нямат играта. Та, за новото крю, сега ще ви обясня как може да бъдете приети там и как да играете с мен. Естествено, аз ще пращам покани на абсолютно всички, които са в новото крю, да играят състезания или тем подобни глупости. Но сега ще ви кажа какво трябва да направите, за да ви приема там и да можете да играете с мен. Така, започвам бавно и полека, за да няма неразбрали. Първото нещо, което трябва да направите, е да влезете във вашия Social Club акаунт, да направите вашия профил публичен. Давам пример ето сега с тази снимка. Виждате я тук, само да видя на коя минута, после да не се чудя къде е. Добре, на втора минута горе-долу. Трябва да видите играта и реално аз да я виждам, след като ми пратите линк, сега ще ви кажа къде да го пратите това нещо. Значи, трябва акаунта ви да е публичен, за да мога аз да видя играта ви. След което копирате линкът горе, сега ще ви го подчертая специално за хора, които не знаят какво е линк, ако има такива изобщо, не ми се вярва. Но все пак копирате ето това нещо, пращате ми го във Facebook страницата, която е в описанието, не на профила, защото долу в описанието има и линк към профила ми във Facebook, така че не на профила, на Facebook страницата ми пращате линк към вашия Social Club акаунт и след това аз ще видя акаунта ви. Когато видя, че вие реално имате играта и то за компютър, ще ви пратя реквест за новото крю. И така няма да има недоволни, защото в момента има сигурно над 100 човека, които чакат да играят с мен. А реално аз няма как да ги покана, понеже сегашното крю има някакъв проблем. Аз не мога да пращам покани, просто то е тотално бъгнато. Но все пак хората, които са там, ще могат да играят с мен. Така че никой да не напуска от старото. А за новото крю просто ще бъде едно обикновено крю, като сегашното старото. Там брат ми ще бъде лидер от сега нататък и няма да има абсолютно никакви проблеми, промени. Та, хора, това ще бъде всичко това видео. Така, правите си акаунта публичен, копирате линка към акаунта си, пращате по Facebook страницата. Аз ви каня и всички сме щастливи и играеме. Защото в момента от 1000 човека, единствено 10-15 човека играят с мен, което е доста жалко. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се всички да са доволни от това, което направих, защото знам, че много от вас искаха да играят с мен, но реално нямаха тази възможност, понеже крюто беше бъгнато. Та сега всички ще могат да играят с мен и се надявам да се събираме по адски много хора от сега нататък, да си правя някакви събития и тем подобни глупости. Та, това ще бъде всичко от този клип, надявам се да сте доволни още веднъж, ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар какъвто и да било и да се абонирате за моят канал, ако сте нови и да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!